Да. Hai скачай, сте изсилила преди да скачай. Да не то дай с столици. Чуле? Дали ще ти дай там? Няма да отидеш, дали съм тук, бе. Айде, женчо. Оле, ме драскай, бе. Айде. Абе, колко скива, бе. Что? Телефоните не са сад на слънце, нали? Къде да ги оставя? Видеото спри, бе. Пак оттам. Червеното.